наш, на небето и на земята. Колко много ти благодарим за това, че първо те познаваме и за това, че може сега в този дом да короничим и да попросим и да помолим за Твоята милост и благословение на този дом. Нека този дом да ни бъде изпълнен с Твоята милост и любов. Благодарим за това, че ни учиш, че когато едно семейство се държи здраво за Тебе, Твоите благословения ще са върху него. Благодарим за Твоите скъпи обещания, Твоето слово. Благодарим за Твоята огромна любов. Благодарим за Твоята огромна жертва. И те молим в името на Христа. Нека това семейство здраво да се хване за Тебе и да бъде пример там, където си го поставил. Твоята милост да почива на Теб и на децата им. В името за своите на Христа. Амин. Господарю Небесен, в името на Исус Ти благодарим за това, че в Теб имаме тази привилегия. Наистина, във всяко едно нещо, което правим, да призовем Твоето име. И знаем, че във всичко, когато Те призовем, Ти ни чуваш и в момента си тук и приклоняваш ухото си към нас. Господи, знам, че тук тези сърца на този дом са благодарни за това, което са постигнали. Знам, че всичко дължат на Теб и Те го знаят това. Моля Те, нека продължава да бъдат благодарни за това, което им даваш. Помогни им в името на Исус във всичко, което правят, да хвалят Твоето име и да осъзнаят, че Ти си Бог над боговете и Цар на царете. Господи, моля Те, нека този дом бъде изпълнен с Твоите ангели, злото да бъде премахнато в името на Исус, Те моля. Нека царува в мир, в щастие и изобилие от Твоята благодат. Нека наистина, Татко мой, всички хора в този дом бъдат близо до Теб, осъзнавайки, че Ти си пътят, истината и живота. Нека всяко зло бъде отделено от този дом в името на Исус, Те моля. Пази децата им, близките им. Благослови този дом заради Исус, Те моля. Нека Твоето име бъде прославено. Господи, моля Те, помогни да Те приемат сърцата си, осъзнавайки, че идваш скоро. Още веднъж ще моля, Господи, благослови този дом и нека изобилства мирът, щастието и любовта. Заради Христос знам, че ме чуваш. Амин. Амин. Благодаря и благослови. Божие благословение на този дом, на това прекрасно семейство. Амин. Божият мир да почива, както каза и брат Хенов в молитвата. И ние знаем, че всяко едно добро идва от Бога. И когато го осъзнаваме, това ни дава още един по-голям повод да го търсим с цялото сърце. И знаем, че когато търсим Бог с цялото сърце, ние няма как да не го намерим. Бог не се крие от тези, които го търсят. Моите пожелания към вас са, всички знаем, че наистина ще има, колкото и да са хубави наши домове, ще има в тях нещо, което ще ни разочарова. Моето желание, когато идват проблеми и разочарования във вашия дом, в вашето семейство, да се обърнете към Господ. Защото Той единствено може да ви помогне във всяко едно нещо. И не го забравяйте това. Бог да ви благослови. Амин.
Zia kana